свое владение, защото така сега при действие на Рикардино ще успее да се измъкне Рикардино вече в наказателното поле. Удар на бразилеца и 1-0 в полза на Левски. Минутите 25-та. Проблеми останаха за футболист в червено, който става в наказателното поле на Пламен Андрея. Уелтън обаче атакува Рикардиньо в наказателното поле. Изстрел на Рикардиньо, 1-0 за Левски. 32-та минута, комбинация между Уелтън и Рикардиньо води до... То доста бързо трябва да се действа. Христо Иванов се бе върнал. Докато това се случи, Рикардиньо обаче получава подаване 1-1. Левски се възползва по отличен начин от тази липса на Хорхе Сегура, който може би трябваше по-бързо да заеме за него, а не да губи време. Който вероятно не е позволил на новаците да поемат още по-голяма глътка самочувствие и увереност. А Левски може да осъществи обрата и го прави чрез точно изпълнение на Рикардиньо. Роналдо хитър замисъл, и за да намери Уелтън не се получи. Филип Кръстев след това състоятелни действия за Рикардиньо. Изстрел на Рикардиньо, 1-0 за Левски. В 18-та минута централният нападател на сините Рикардиньо бележи първото си попадение в официален двубой с синята фланелка и го отпразнува подобаващо. Много настоятелни действия в средата на игрището от страна на Роналдо с шанс за пас, прекрасна изява на Ханкич, възможно на Рикардиньо. Гол Левски повежда, 65-та минута, сините са напред. Първият гол на колежа е дело на Рикардиньо, а трябваше сякаш да е на Антуан Баруан, ако питате всеки един фен на Ботев Пловдив. За толкова много драма по три. Вероятно такава е Йоал Бари, който обаче е трайно контузен и доста време не е тренира наравно със своите съотборници, а човекът, който се конкурира за титуларно място с мароканеца Рикардиньо в 18-та минута изравнява резултата. Пиргов сега трябва да внимава между двама футболисти на Левски. Е поставен Илко Пиргов. Това се води, т.е. това доведе до грешка и Рикардиньо се възползва. Левски открива резултата 1-0 за сините. Ето, че тук пресата на Левски свърши необходимо. Задържа твърде дълго топката. Сега отличен пас на Цунами към Уелтън, който вече е в наказателното поле. Уелтън с ниско подаване 1-1. Рикардиньо възстановява паритета на стадион Георги Аспарухов в 17-та минута. Великолепна работа на Цунами и Уелтън последователно, за да бъде завършена тази бразилска комбинация с гол. ЦСКА 1948 и смяна в самия край на сблъсъка срещу Локомотив Пловдив. Тук обаче Левски отново е на път да се доближи до четвъртото място. Рикардиньо с втори гол в срещата, 71-а минута на матча. Иван Дилгеров претендира за това, че е бил... Поредно статично положение, което Кръстев изпълнява. Топка за Чандъров, тя премина над него. Възможност за завършващ изстрел. Гредата помогна първоначално, след това обаче Рикардиньо праща топката във вратата на Петър Дебърлиев за втори път. В 73-та минута идва и второто попадение на Рикардиньо. Чисто игровото предимство, което гостите имат. Ивелин Попов сега. Удар на Ивелин Попов. Топката завършва във вратата. 2-0. Още едно бразилско попадение в днешния следобед за Левски. По крилото до този момент предимно сините се опитват да атакуват по лявото или дясното крило. Сега шанс за сините 1-0. Топката е в мрежата на Септем. Към вратата на Динко Хоркаш и окончателно да сложи края на този спор в днешната вечер. В търсене на петия си гол в ФБ Лига от началото на сезона, Рикардиньо се засилва очи в очи с Хоркаш и бележи. 3-0 за Левски, сините очевидно вече извън всякакви съмнения. Щественият нападател на домакините с номер 9. С
Тази изключително прецизно изпълнена дуспа се завърта. Тъй като едно евентуално попадение сега ще даде психологическо предимство за гостите. Рикардино се засилва, сити крачки за бразилеца, удар! Неспасяемо изпълнение на Рикардино, отванени в полза на Левски в 47-та минута вече на първата част. Спорна дуспа отсъдена за Левски. Изпълнението на Рикардино наистина бе много майсторско. До последно изчака на Рикардино срещу Хидеят Ханкич. Сигнал на Валентин Железов. Рикардино се засилва. Стреля Рикардино и бележи 1-0 за Левски.
Jack it up.